Брати и сестри, радвам се да бъда между вас и сърдечното ми желание е да се получаваме в Божието Слово. То е толкова богато, то е толкова благодатно, то е Слово на живот и вярвам, че Господ има какво да ни каже и днешния ден. Брат Митко прочете Псалом 16, искам да повторя два стиха от този псалом. 8 и 9 стих. Винаги турям Господа пред себе си, понеже Той е отдесно ми, аз няма да се поклатя. Затова се зарадва сърцето ми и развесели се душата ми, още и плътта ми ще пребивава в увереност. Още искам да прочита от посланието на Яков, 4 глава, от 13 до 16 стих. Слушайте сега вие, които казвате днес или утре ще отидем в еди кой си град, ще преседим там 1 година, ще търгуваме и ще спечелим. Когато вие не знаете какво ще бъде утре, що е животът ви, защото вие сте пара, която се явява, а после изчезва. Вместо това вие трябва да казвате, ако ще Господ, ние ще живеем и ще направим това или онова. Но сега славно ви е да се хвалите. Всяка такава хвалба е зло. Амин. Така, нека да размишляваме върху Божието Слово. Темата, която съм поставил за размишление днеска, можем да озаглавим така. Несигурността на живота и сигурността в Господа. Две противоположности. В този живот всичко е несигурно, но имаме една сигурност в Господа. Наистина ние живеем в един несигурен свят и колкото по-развита е цивилизацията, толкова по-несигурен е живота. Но нека да се спрем първо върху несигурността на живота. Нека най-напред да размишляваме върху втория текст. Посланието на Яков, 4 глава. В тази глава всъщност той изобличава тези, които са самоуверени, тези, които си правят планове без Бога. Човешките планове, всички си правим такива планове. И в тези планове често пъти не присъства Бог, присъства нашето аз. Правим впечатление един такъв паралелен текст от Лука, 12 глава, за богатия глупец, който също си правеше планове. И се казва в този текст, тази притча за богатия глупец. Лука 12 от 16 до 21. И каза им притча, като рече: нивите на един богаташ родиха много плод. И той размишляваше в себе си, думайки: какво да правя? Защото нямам где да събера плодовете си. И рече: ето какво ще направя. Ще съборя житниците си и ще построя по-големи. И там ще събера всичките си жита и благата си и ще река на душата си: душо, имаш много блага натрупани за много години. Успокой се, яж, пий, весели се. А Бог му рече: глупецо, тая нощ ще ти изиска душата, а това, което си приготвил, чие ще бъде?
Така става с този, който събира имот за себе си, а не богатее в Бога. Виждаме на първо място, този човек не беше благодарен за това, което Бог му даде, защото това изобилие от блага, което родиха, това изобилие от плод, което родиха неговите ниви, беше едно Божие благословение. Но той не беше благодарен за това. Виждаме също и неговият егоизъм. Той размишляваше в себе си. Той мислеше за себе си, той не мислеше за другите, да сподели тези много блага с другите. Тези блага, които Бог му даде. Също виждаме и неговите планове. Както и Яков казва, за тези, които си правят различни планове. Без Бога. И след това той уповаваше на земното си богатство. Душо, имаш много блага, натрупани за много години. Да, обаче не беше направил сметката, че смъртта не чака, че смъртта идва внезапно. И нямаше да има време той да се наслаждава на всичките тези блага, които имаше. Някои казват, имаше един филм такъв, смъртта може да почака. Да, но смъртта не чака. Наистина. Нека да се върнем към нашия текст от Лука, от Матея, от Яков, извинявайте, 4 глава. Там виждаме, значи на първо място видяхме човешките планове. На второ място виждаме неизвестността на бъдещето, 14 стих началото. Когато вие не знаете какво ще бъде утре. Да, така е. Ние не знаеме какво ще бъде утре, защото бъдещето ни е неизвестно. Кой може да каже какво ще му се случи в следващият момент? Никой не може да каже. Да, в този живот няма сигурност. В земният ни живот. В Еклесиаст, 9 глава, 1 стих, Соломон казва, че няма човек, който да знае дали любов и омраза го очакват. Всичко е неизвестно пред тях. Всичко е неизвестно пред тях. Да, и аз така си спомням колко много бракове на мои приятели започнаха с много любов, много чувства, много страст, но завършиха с омраза. Никой човек не знае дали любов и омраза го очаква. Виждаме колко много в други отношения, колко много несигурност. Здравето ни е несигурно, нали? Плащаме си такива здравни вноски, ходиме на лекар, това. Не знаем какво ще дойде. Не знаем коя болест ще ни порази. Всичко е неизвестно пред тях. Също виждаме и несигурност в много други отношения. Например, живееме в един несигурен свят, в смисъл, например, по отношение на цените. Преди 3 години, когато си правихме виличката, спомням си един такъв случай, не ми достигаха керемиди и отидах до магазина да си купа керемиди, до отопливото. Сутринта отивам и ми казват едни цени. Отивам след обяд, казват ми други цени. По-високи цени. А сега също виждаме и как се променят цените, всичко. Така е. Несигурен свят. Като че ли преди имаше по-голяма сигурност, сега няма сигурност. Колкото повече човек се отделя от Бога, колкото повече напредва цивилизацията, езическата цивилизация, толкова по-несигурен става света, в който живее. Тук виждаме пак в нашия текст и преходността на живота в 14 стих, втората част. Защото сте пара, която се явява и после
изчезва. Какво нещо е парата? Знаеме. Всички си имаме представа. Тя се появява, това е газ, който се появява при нагряване на течност. И колко бързо изчезва. Бързо се появява, бързо изчезва. Ето така е и нашият живот. Появяваме се, порадваме се на света и изчезваме. Или както казва в Исаия 40 глава, мисля там 6 или 7 стих беше, Исаия, всяка твар е като трева и всичката й слава като цвет от трева. Тревата изсъхва, цветът ти окапва, но словото на нашия Бог трае до века. Това е непреходното нещо. Божието Слово. То остава до века. То е вечно. Защото нашият Бог е вечен. Затова псалмопевеца се моли в Псалом 39 от 4 до 6. Научи ме, Господи, казва, за кончината ми, за числото на дните ми какво е. Дай ми да зная колко съм кратковременен. Може би и ние така трябва да се молим. Дай ми да зная колко съм кратковременен. И като знаем колко сме кратковремени, тогава ние трябва да ценим времето, което Бог ни е дал тук. Времето Бог ни е дал и апостол Павел казва, изкупвайте благовремието, защото дните са лоши. Кой разполага с нашето време? Ние ли разполагаме или Бог разполага с нашето време? Е въпросът. После ще има въпроси и изказвания. Наистина е така. Както ни казва Божието Слово, ние трябва да ценим времето си, защото не знаем кога ще дойде смъртта, кога Господ ще ни отзове в този свят, от този свят и няма ред в този свят. При смъртта няма ред. Спомням си един мой съсед, Гинчето го познава, той имаше голям бизнес с коли, нали? Той беше такъв инструктор на шофьори, голям бизнес, няколко коли там, около 50 годишен, отидаха с жена си на почивка в Гърция и не се върна. Там получава масивен инфаркт. Ето това е. Дай ми да зная колко съм кратковременен. Няма сигурност в този свят. Но в нашия текст също се казва в 15 стих, вместо това вие трябва да казвате, ако ще Господ, ние ще живеем и ще направим това или онова. Винаги трябва да знаем, че Божията воля е върховна и Божията воля е господстваща. Затова апостол Павел в Деянията на апостолите 18-20, в 1 Коринтияни 4-19 казва, когато говори за вярващите, казва, ако ще Господ, скоро ще дойда при вас. В другото място, ако ще Господ, ще мина да ви видя. Нали? Ако ще Господ. Защо? Защото ние сме зависими от Него. Във всяко едно отношение. Животът ни, съществуването ни, всичко е зависимо от Него. В Притчи 27.1 Соломон казва, не дей се хвали със сутрешния ден, защото не знаеш какво ще роди деня. Кой може да каже какво ще роди деня? Не се хвали със сутрешния ден. Ако ще Господ, ако иска, ако е Неговата воля. Когато четех една книга на Спроул, той там говори за Божията воля, ми направи впечатление, че той разделя на две части. Казва Божията открита воля
и Божията скрита воля. Божията открита воля ни е дадена в Словото. Нали така? И ние можем да узнаем каква е Божията воля чрез Божието Слово, също и чрез Божия дух по духовен начин. Но Божията воля ни е открита в Словото. И когато вършим нещо против Божията воля, ние съгрешаваме. Но има и скрита Божия воля. И тя не ни е открита на нас. И ние нямаме право да надничаме в тази воля. И да искаме да разберем какво нататък е неговата воля да ни се случи. Защото в Второзаконие 29 глава, 29 стих се казва: скритото принадлежи на Господа, нашият Бог, а откритото принадлежи на нас и на чадата ни, за да изпълняваме всичките думи на този завет. Скритото принадлежи на Господа. Така че всички тези врачки, баячки, които се опитват да ти кажат какво ще стане, нали, какво има да ти се случи, понякога наистина, когато влизат в общение с злите духове, някои неща налучкват, но ние нямаме право да се допитваме до тях. Както, например, Саул се допита до врачката, ендорската гледачка. Да, тя му каза какво ще стане, обаче това беше мерзост пред Господа, защото според Законие 18 от 10 до 12, тук Мойсей казва, че мерзост е Господу всеки, който е астролог, гадател, баяч, врач и така нататък. Нямаме право. Както някои гледат на карти, гледат си на кафе и така нататък. Но, нека да преминем и към следващата точка от нашите размишления – сигурността в Господа. Това, което чухме в Псалом 16 от 7 до 9 стих. И слава да бъде на Бога, че макар и да живееме в един несигурен свят, има за нас сигурност. И сигурността не е в този свят и от този свят. Сигурността не е в алармените системи, които поставяме в къщи или пък в бодигардовете, които пазят високопоставените хора, защото, знаете, дори и такива хора, които зорко са пазени, и те също падат убити от наемни убийци. Но сигурността е в Господа. И Давид казва: ще благославям Господа, който ме е вразумил. Още в нощно време ме учат вътрешностите ми. Винаги турям Господа пред себе си. Понеже Той отдясно ми, аз няма да се поклатя. Затова се зарадва сърцето ми, развесели се душата ми, а още и плътта ми ще прибивава в увереност. Какво място заема Господ в нашия живот? Къде е Неговото място в нашия живот? Дали Той е пред нас? Дали ние го следваме? И дали Той е на почетно място? Както казва и Давид, понеже Той е отдясно ми, аз няма да се поклатя. Колко е уверен Давид, колко е сигурен. Да, както едно дете, колко е сигурно, когато едно малко дете, когато баща му и майка му са до тях, родителите са до тях, колко е сигурно. И ако е застрашено, малкото дете веднага отива до баща си, до майка си, търси закрила. Това ми прави впечатление, когато съм гледал някои такива филми за животни, когато лъвовете нападат някое малко слонче, слончето отива при своят родител и така е защитено. Но ето така и при Господа е нашата защита, нашата сигурност. Затова се зарадва сърцето ми. Християнският живот не е мрачен.
Напротив, християнският живот е радостен. Когато повярвах, моите приятели мога да ви кажа, че просто ме оплакваха. Сякаш аз съм мъртвец вече. Защо? Защото аз вече се лишавам от партита, от други неща, веселби, пирования и така нататък. Нали, бях 17 годишен и казват, бе, живота е пред тебе, бе, не дей така, бе. Нали? Но Господ ни отнема греховните радости, но ни дава други радости. Радостта в Господа. Радвайте се в Господа. Пак ще кажа, радвайте се. Затова се зарадва сърцето ми и развесели се душата ми. Господа да ни прости, че някой път сме много огрижени, много сме така, позволяваме грижите да ни таковат, да преодолеят над душата ни, така да диктуват нашето настроение. Но така не трябва да бъде. Винаги трябва да бъдем свързани с Господа и винаги трябва да уповаваме на Него и винаги трябва да сме с Него. Защото Той е казал, аз съм с вас до свършика на века. Затова се зарадва сърцето ми. Дали ние имаме тази радост? Има една песен, мисля, че 274-та, като съм си записал, която много силно впечатление ми направи един от стиховете. Автора казва там, от Господа отдалечен, сърцето ми радост не знае, но с него пак съединен, декември се обръща на май. Когато се отдалечим от Господа, тогава наистина няма и сигурност, няма и радост. Но когато сме с Него, казва, декември се обръща на май. И така, по-нататъка, искам да споделя още за това, защо има сигурност при Господа. Казахме, че при Него има сигурност. Сега преминаваме към аргументите, към доказателствата. Защо има сигурност при Господа? Ами, защото Бог е велика личност. Бог е необикновен. Битие 17 глава 1 стих. Господ се явява на Аврама и му казва, аз съм всемогъщият. Ходи пред мене и бъди непорочен. Аз съм всемогъщият. Ел Шадай. Това е на еврейски. Аз съм всемогъщият. Бог е всемогъщ. Тогава, когато Той е най-силната личност, най-могъщата личност, тогава има ли от какво да се страхуваме? Давид казва в 27-я псалом, стих 3, даже от първи, Господ е светлина моя и избавител мой. От кого ще се боя? Господ е сила на живота ми, от кого ще се оплаша? Когато се приближиха при мене злосторниците и противниците ми, неприятелите ми, за да изядат плътта ми, те се спънаха и паднаха. Ако се опълчи против мене войска, и тогава сърцето ми няма да се оплаши. Ако се повдигне против мене война, и тогава ще имам увереност. И тогава ще имам увереност, когато Господ е светлина моя и избавител мой. Спомням си, че този псалом един брат ми го препоръча. Преди да отида в казармата, той ми препоръча този псалом, 27 псалом, да го прочета и да размишлявам върху него. Защото ми предстояха изпитания и благодаря на Бога, че наистина Той беше с мене и във всички тези изпитания и трудности, когато сме уповавали на Него, Той не ни е оставил. Защото само в Него има сигурност. В Изход
15 глава от 1 до 3 стих. Спомняте си, когато Господ чудно избави израелтяните от Египет с мощната си ръка и с издигната мишца, както казва Словото. И тогава как се радваха израелтяните? Господ казва в тази песен, 15 глава, е силен воевател. Името му е Яова. Коня и ездача му хвърли в морето, как потопи египетската войска. Ако се повдигне против мене война, и тогава ще имам увереност. Да, защото Господ е победител и никой не го е победил. Ние сме на страната на победителя. Враговете са победени. Има и една такава от Кори Тен Бум, една такава книжка. Победени врагове. Спомням се един такъв случай с един професор по богословие в една духовна семинария и този професор по време на тази почивка, обедна почивка, минавал през коридорите и видял един от пазачите, който четял Библията и го попитал: ами, какво четеш? И той казал: чета Откровение. Сигурно не го разбираш, казал той снисходително. Всъщност не е така, казал пазача. Разбрах едно: Исус е победител. Да, това ни казва Откровението. Последната книга. Бог е победител. Исус Христос е победител. Наистина, затова има сигурност. Защото ние сме на страната на един победител и когато уповаваме на Него, когато сме с Него, ние няма да бъдем победени. След това имаме сигурност при Господа, защото ние четеме в Словото какъв е Божия характер. Божият характер. Бог е верен. Бог не се променя. Ние се променяме, но Той не се променя. Малахия 3 глава 6 стих. Аз, Господ, не се изменя. Затова вие, чада Яковови, не погинахте. Затова не погинахте. Аз, Господ, не се изменявам. Във 2 Тимотея, 2 глава, 13 стих, апостол Павел казва: ако ние сме неверни, той верен остава, защото не може да се отрече от себе си. Бог не може да бъде различен от това, което е. И често трябва да си сложим ръка на сърцето и да кажем, че има такива моменти в нашия живот, когато ние не сме били верни на верния Бог, но Той не ни е оставил. Защото Той е влезъл в един завет с нас. Защото, както казва Йоан, възлюбени, сега сме Божии чеда. И още не е станало явно какво ще бъдем, но знаем, че ще бъдем подобни Него и ще го видим както е. Господ ни е възлюбил с една вечна любов. В Йоанна 13 глава се казва, че Исус възлюби своите, които бяха на света. До край ги възлюби. И въпреки това, Той не промени своята любов. Той не ги разлюби, когато по-късно в 18 глава учениците го оставиха сам. Нали? Оставиха го сам. И Петър се отрече от него. И въпреки това, той ги възлюби, казва, до край ги възлюби. Апостол Павел казва в Римляните 8 глава от 35 до 39 стих за Христовата любов, която
превъзхожда всичко. Христовата любов, която никой, казва, не може да ни отлъчи от Христовата любов. Кой ще ни отлъчи от Христовата любов? Скръб ли или отеснение, гонение или глад, голота, беда или нож? Защото, както е писано, убивани сме заради Тебе цял ден, считани сме като овце за клане. Не! Във всичко това ставаме повече от победители чрез този, който ни е възлюбил, понеже съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито сегашното, нито бъдещето, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито което да е било друго създание може да ни отлъчи от Божията любов, която е в Христа Исуса, нашият Господ. Срещал съм братя, които са загубвали синовете си, млади хора. Така имаше един брат, той беше дякон в Баптистката църква, който загуби сина си млад. И така, когато говорих с него, тогава си спомних тези стихове, които Павел казва, че нито смърт, нито което да е друго нещо може да ни отлъчи от Божията любов. И този брат продължаваше да служи на Господа, да следва Господа, да обича Господа, да бъде посветен на Господа. Ето, това е наистина. Нищо не може да ни отлъчи от тази любов, защото единствено в него има сигурност. И това, което Бог е направил, спасението и изкуплението, което е изработено за нас, това е сигурно нещо. Бог не ни предлага несигурни неща. Нали така? Той ни предлага едно сигурно спасение. Затова Исус казва, че никой не може да ги грабне от ръката на Отца. Ако ние сме в Неговата ръка, ако ние сме Негови, ако ние сме осиновени, трябва да знаем, че Неговото спасение е нещо сигурно. Бог не предлага несигурни неща. Спомням си един пример на Майер. Той говори за двама германски алпинисти, които са се опитвали да изкачат връх Матерхорн. Мисля, че в Швейцария този. Да, този връх. И те наели 3 водачи, като били подредени така. Водач, алпинист, водач, алпинист, водач. И последният, когато се изкачвали нагоре по ледения склон, последният се подхлъзнал и те били всъщност хванати с въже. Всички, може би, аз много не разбирам от алпинизъм, но така е описано в този пример, че били обхванати с въже, като първият, най-опитният водач, той, въжето от него започвало и надолу вече. И последният се подхлъзнал и така загубил почва под себе си. След това повлекал втория, третия, четвъртия, обаче първия водач яко забил клина си в ледната повърхност и той успял другите да ги задържи. И Майер казва в този пример, ето така и ние. Ние се подхлъзваме в живота си, но има един, който ни държи и ние сме хванати за него. И затова исках да изпееме първо тази 200 песен, в която се казва здраво ме държи, той връх мен ръка служи, здраво ме държи. И така е, брати и сестри. Слава на Бога, че при него има сигурност в един несигурен свят. В него има сигурност. Нашата сигурност, нашето упование не трябва да възлагаме върху земните неща. И богатството може да отмине, и парите, и какви ли не неща, нали, благата, но само в него има сигурност. Бог държи на своите завети. Той не е човек да лъже, нито човешки син да се разкае. Завета му с Аврама, с Давида, например в
Новия завет също виждаме как Господ държи на това обвързване, което Той има с онези, които са положили вярата си върху Него. Светиите на небето са на сигурно място, нали? Всички казваме да, така е. Всички сме съгласни с това. Но вярващите на земята не са на по-несигурно място. Вярващите, ние, които се борим с потока на изкушенията в нашия живот, с изпитанията, през които преминаваме. Ние не сме на по-сигурно място, ако сме в Христа. Защото така е казано в Колосяните 3 глава, 3 стих. Защото умряхте и животът ви е скрит в Христа. Животът ни е скрит в Него. Ние сме скрити. И само при Господа има сигурно място за нашите души. Както казва Павел в Ефесяни 2 глава, Той ни вижда в небесни места. И ни постави, казва, в небесни места. Да, това е нашата сигурност. Господа ни благослови и нека наистина да уповаваме на Него и нека да знаем, че всичко тук е несигурно и животът ни е несигурен. Като излезем от тук, не се знае дали ще се върнем. Така беше и с нашия зет. Излиза, отива на разходка, не се връща. Така и с много хора, които познавам. Всичко се променя в този свят. Бог не се променя. И когато сме в Христа, животът ни е скрит. И ние знаем, че един ден ще се явим пред Него, когато Той ни повика от този свят. Това е сигурното. В Господа е сигурността. Бог да ни благослови. Амин.